Чувет. О, Вики, мала Вики. Много се радвам, че сте тук. Както и всички останали. Моля? Гимназията ли го взехте Тома? Не е мръдно, бе. Не е мръдно, бе. Мръдно, бе, само е тук. Мръдно, всичките сте тук. Моля съм мръдно, днеска в 7 часа накараха да ставам. 8 часа го накарахме да стане да репетираме. Не му давайте гласност, защото... Той е добре, че на другата група на млад Ленкиша е барабанист, има микрофон. Смятай какво става там, се приказва нон-стоп. Той тук ще има, ще има в газа. Да, позвиря малко. Yeah.